Здравейте хора, ще ви покажа как да си направите или не да си направите, как да си инсталирате мод на Minecraft. Добре, аз си избрах този мод от тази програма Skydance в интернет. И да, щом го... Добре, и сега трябва да натиснете етото, Don't Here Zip. Свали това zip или... Да, и да, що това и трябва да го свалите. Това почва да се отваря, това е прозорец, автоматично се отваря. И отваряте тук. И влизате и отваряте тази папка ето тук. Да, архитектура, крафт, мод, да пише. Аз вече съм я отворя. Ето. Да, отворя се. Да, ето е нея. И просто тук е Insta мод, тук не. Архитектура мод, крафт мод. Инсталират, окей. И тук, ако искате, натискате зеленото, жълтото за Uninstall. Това беше всичко от мен. До следващия път.